Давидова молитва. Господи, приклони ухото си, послушай ме, защото съм сиромах и немощен, опази душата ми, защото съм посветен. Ти, Боже мой, спаси слугата си, който уповава на Теб. Смили се над мен, Господи, защото към Теб викам цял ден. Развесели душата на слугата си, защото към Теб, Господи, издигам душата си. Защото Ти, Господи, си благ и готов да прощаваш, и много милостив към всички, които Те призовават. Послушай, Господи, молитвата ми и внимавай в гласа на молбите ми. В деня на неволята си ще призова Теб, защото ще ме послушаш. Между боговете няма подобен на Теб, Господи, нито има дела подобни на Твоите. Всички народи, които си създал, ще дойдат и ще се поклонят пред Теб, Господи, и ще прославят името Ти, защото си велик и вършиш чудесни неща. Само Ти си Бог. Научи ме, Господи, на пътя си и ще ходя в истината Ти. Дай ми да се страхувам от името Ти с нераздвоено сърце. Ще Те хваля, Господи, Боже мой, от все сърце и ще славя името Ти довека, защото голяма е Твоята милост към мен и Ти си избавил душата ми от най-дълбоката преизподня. Боже, горделивите се надигнаха против мен и тълпата на насилниците поиска душата ми и не поставиха Теб пред себе си. Но, Господи, Ти си Бог много милостив и благодатен, дълготърпелив и изобилстващ с милост и вярност. Обърни се към мен и се смили над мен. Дай силата си на слугата си и избави сина на слугинята си. Покажи ми знак на благоволението си, за да го видят онези, които ме мразят, и да се посрамят за това, че Ти, Господи, си ми помогнал и си ме утешил. Псалом, песен за Кореевите потомци. Основания си на святите хълмове град, да, портите на Сион Господ обича, повече от всички Яковови заселища. Славни неща се говорят за Теб, граде Божий. Ще спомена Египет и Вавилон, като от онези, които ме познават. Ето филистимската земя и Тир с Етиопия. Този народ, ще кажа, се е родил там. Да, за Сион ще се каже, този и онзи са се родили в него. И сам Всевишният ще го утвърди. Когато Господ запише племената, ще зачете, че това и онова племе се е родило там. Както певците, така и свирачите ще казват, всичките ми извори са в Теб. Песен, псалом за Кореевите потомци. За първия певец по наскърбително боледуване. Поучение на Еман Езраева. Господи Боже, Спасителю мой, и денем и нощем съм викал пред Теб. Нека дойде молитвата ми пред Твоето присъствие. Приклони ухото си към вика ми, защото се насити душата ми на бедствия и животът ми се приближава до преизподнята. Причисляван съм към онези, които слизат в рова. Станах като човек, който няма помощ, изхвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които ти не се сещаш вече и които са отсечени от ръката ти. Спуснал си ме в най-дълбокия ров, в тъмни места, в бездните, натегна на мен твоят гняв и с всичките си вълни ти си ме притиснал. Отдалечил си от мен познатите ми, направил си ме гнусен за тях. Затворен съм и не мога да изляза. Окото ми чезне от скръб. Господи, Теб съм призовавал всеки ден, простирал съм към Теб ръцете си. На мъртвите ли ще покажеш чудеса, или умрелите ще станат и ще Те хвалят? В гроба ли ще се прогласява Твоето милосърдие, или в мястото на погибелта верността Ти? Ще се познаят ли в тъмнината чудесните Ти дела и правдата Ти в земята на забравените? Но аз към Теб, Господи, извиках, и на ранина молитвата ми ще Те изпревари. Господи, защо отхвърляш душата ми? Защо криеш лицето си от мен? От младени съм огнетен и бера душа. Търпя Твоите ужаси и съм в изумление. Гневът Ти мина върху мен. Ужасът Ти ме съсипа. Като води ме обикалят цял ден, заедно ме обкръжават. Отдалечил си от мен любим и приятел. Познатите ми са мрак. Поучение на Етан Езраева. Господи, довека ще възпявам Твоите милости, с устата си ще известявам Твоята вярност от род в род,
защото казах, милостта ти ще се съгради до века, на самите небеса ще утвърдиш верността си. Ти каза, сключил съм завет с избрания си, заклел съм се на слугата си Давид, като каза, ще утвърдя потомството ти завинаги и ще издигам престола ти от род в род. И небесата ще възпяват Твоите чудеса, Господи, също и Твоята вярност в събранието на светиите, защото на небето кой може да се сравни с Господа? Между синовете на силните, кой може да се уподоби на Господа? Бог е твърде страшен в съвета на светиите и достопочитаем повече от всички, които са около Него. Господи Боже на силите, кой е могъщ Господ като Теб? Твоята вярност те окръжава. Ти владееш над надигането на морето. Когато се повдигат вълните му, ти ги окрутяваш. Ти си съкрушил Египет, като някого смъртно ранен. С мощната си мишца си разпръснал враговете си. Твои са небесата, Твоя е и земята, вселената и всичко, което има в нея, ти си ги основал. Север и юг, ти си ги създал. Тавор и Ермон се радват в името ти. Ти имаш крепка мишца, силна е ръката ти и издигната десницата ти. Правда и правосъдие са основа на престола ти. Милост и истина ходят пред Твоето лице. Блажен народът, който познава възклицанието на тръбите. Те ходят, Господи, в светлината на Твоето лице. В Твоето име се радват всеки ден и с правдата ти се въздигат, защото Ти си славата на силата им и с Твоето благоволение ще се въздигне нашият рог. Понеже на Господа принадлежи да бъде наша защита и на святия Израилев да бъде наш цар. Тогава ти говори на светиите си чрез видение, като каза, възложих на един силен да даде помощ, възвесих един избран от народа, намерих слугата си Давид, със святото си миро го помазах, ръката ми ще го поддържа и мишцата ми ще го укрепява, неприятелят няма да го изнудва, нито предаденият на нечестие ще го наскърби, но аз ще съкруша пред него противниците му и ще поразя онези, които го мразят. А верността ми и милостта ми ще бъдат с него, и с моето име ще се издигне рогът му, също ще сложа ръката му над морето и десницата му над реките. Той ще извика към мен, Отец си ми, Бог мой и канарата на моето спасение. При това аз ще го поставя в положение на първороден, по-горе от земните царе. Вечно ще пазя милостта си за него и заветът ми ще бъде верен спрямо него. Също и потомството му ще направя да продължава до века и престолът му като дните на небето. Синовете му, ако оставят закона ми и не ходят според постановленията ми, ако престъпят наредбите ми и не опазят заповедите ми, тогава ще накажа стояга престъпленията им, избич беззаконията им, но милостта си няма да оттегля от него, нито ще изневеря на верността си, няма да наруша завета си, нито ще променя това, което е излязло от устните ми. За едно нещо се заклех в светоста си и няма да излъжа Давид, че потомството му ще трае до века и престолът му като слънцето пред мен, като луната, която е утвърдена до века и е вярна свидетелка на небето. Но ти си отхвърлил помазаника си, отказал си се от него и си му се разгневил, погносил си се от завета със слугата си, унизил си короната му до земята, разрушил си всичките му огради, превърнал си крепостите му в развалини. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го, разграбват го всички, които минават по пътя, стана за укор на съседите си, възвисил си десницата на противниците му, зарадвал си всичките му неприятели, още си обърнал острието на меча му и не си го укрепил в боя, направил си да престане блясъкът му и си тръшнал престола му на земята, съкратил си дните на младостта му, покрил си го със срам. До кога, Господи, ще се криеш ли винаги? Ще гори ли като огън гнева ти? Помни колко е кратко времето ми, за каква суета си създал всичките човешки синове. Кой човек ще живее без да види смърт и ще избави душата си от ръката на преизподнята? Къде са предишните Твои милости, Господи, които с клетва си обещал на Давид във верността си? Помни, Господи,
как са укорявани слугите ти, как нося в пазвата си укор от толкова многобройни племена, с който враговете ти, Господи, укоряваха, с който укоряваха постъпките на твоя помазаник. Благословен да бъде Господ до века. Амин и амин. Молитва на Божия човек Мойсей. Господи, ти си ни бил обиталище от род в род, преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената, от века и до века ти си Бог, превръщаш човека в пръст и казваш: върнете се, човешки синове, защото 1000 години са пред теб като вчерашния ден, който е преминал, и като нощ на стража. Като спорой ги завличаш, те стават като сън, сутрин са като трева, която пораства, сутрин цъфти и расте, вечер се окосява и изсъхва, защото се довършваме от твоя гняв и от негодуванието ти сме смутени. Положил си беззаконията ни пред себе си, тайните ни грехове в светлината на лицето си, понеже всичките ни дни преминават с гнева ти, свършваме годините си като въздишка. Дните на живота ни са естествено 70 години, или даже където има сила 80 години, но и най-добрите от тях са труд и скръб, защото бързо преминават и ние отлитаме. Кой знае силата на гнева ти и на негодуванието ти според дължимия на тебе страх? Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Върни се, Господи, до кога? И да носи разкаеш за скърбите на слугите си. Насети ни рано с милостта си, за да се радваме и веселим през всичките си дни. Развесели ни съразмерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви твоето дело на слугите ти и твоята слава върху децата им. И нека бъде върху нас благоволението на Господа, нашия Бог, да ни ръководи. И утвърждавай за нас делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Който се отлъчва от другите, търси само своето желание и се противи на всеки здрав разум. Безумният не се наслаждава от благоразумието, а само от изявяване на сърцето си. С идването на нечестивия идва и презрение, и с подлостта идва и позор. Думите от устата на човека са като дълбоки води, и изворът на мъдростта е като поток. Не е добре да се приема нечестивият или да се изкривява съдът на праведният. Устните на безумния причиняват препирни, и устата му предизвикват плесници. Устата на безумния са погибел за него, и устните му са примка за душата му. Думите на клюкаря са като сладки залъци и слизат вътре в корема. Немърливият в работата си е брат на разсипника. Името Господне е яка кула, праведният прибягва в нея и е поставен на високо. Имотът на богатия е укрепен град за него, и той е висока стена във въображението му. Преди загиването сърцето на човека се превъзнася, и преди прославянето то се смирява. Да отговаря някой преди да чуе е безумие и позор за него. Духът на човека ще го подпира в немощта му. Кой може да повдига унилия дух? Сърцето на благоразумния придобива разум, и ухото на мъдрите търси знание. Подаръкът, който дава човек, отваря място за него и го привежда пред големците. Който пръв защитава делото си, изглежда да е прав, но съседът му идва и го изпитва. Жребият прекратява разприте и решава между силните. Брато неправдан е по-недостъпен от укрепен град, и разногласията им са като лостове на крепост. От плодовете на устата на човека ще се насити коремът му, от произведението на устните си човек ще се насити. Смърт и живот има в силата на езика, и онези, които го обичат, ще ядат плодовете му. Който е намерил съпруга, намерил е добро и е получил благоволение от Господа. Сиромахът говори с молби, а богатият отговаря грубо. Човек, който има много приятели, намира в това погубването си, но има приятел, който се държи по-близко и от брат.